Браво! Айде ме включвай се. Какво беше? Къде? Проводи не Момчето се включва. Мичаля, Миче. Айде. Няма да се моля. Айде. Малко нищо тоналност, обаче в момента... Аз ще изкарам текста от интернет. Следващия път викаш да си я спомня. Благодаря ти от името на майка. Ялмаре. Тя за толкова години пак е чу тази песен в оригинал, както е запомня. Толкова години. Значи аз бях абсолютно... Дори Значи казвам, мечтите се сбъдват. буквално втори път се запознавам с нея, защото аз все пак и помних твоята майка, но изобщо не очаквах тя да ме помни. И се останах удивена, нататък ми каза, аз съм те запечатала в главата си с песента, и която се чака, стана като гръмна. За толкова години. Да ми го кажа песен, с която аз съм се явявала на изпита широка. Моля? Тя си спомня този момент, когато кандидатствахме. Помня кой с каква песен и кандидатства, нали? Сигурно съм направила с нещо впечатление, не знам, ама благодаря за което. Трогната съм от това нещо, което Аз се стисках палците и когато си пуснах ръцете, тук имаше вода. когато аз съм бяла. Когато той беше на изпита. Когато той бил на изпит, да. Бях отвън. Лека му пръст, моя баща беше също на изпита и беше застаналата, ама аз цялата... Защото всяко едно нещо, което го пея, аз страшно го преживявам. Не знам, може би това си е характер. И има моменти, в които усещам... То не е преиграване ми някакво вълнение, което няма начин да ни го каже влияние върху самата песен. И викам на татко, просто не знам, страхувам се, като влезна навътре това изпит комисия, на среща, като ги гледам, той вика, виж какво бе, моето момиче, все едно, че имаш тикви на среща. Бе, не хора. Спех си, вика и тикви на среща. Гледаш, няма да се притесняваш. И аз наистина, може би в този момент, да знам, тия негови думи, пак повтарям, лека му пръст, ама не мога да ги забравя. И не знам какво е било точно това, което те е накарало да го запомниш, моето изпълнение. За всички беше много трепетен в този момент и всеки си е запомнил с нещо. Не, ме прави впечатление, че от толкова хора точно мен да го спомня. Чак се изненадах на вратата. Много благодаря за това. Много благодаря. Имаше един куриозен случай, някой им беше предложил И ние знам, само че ги приемни не си изпит. спомня с Да. каква песен. Не на комисията там. Някой Някой от кандидат кандидатите ми беше предложил обяд, вика да си Ама нямаше да ви списък. предложи един обяд. Поревнах. Да ти кажа, на мен просто ми е смътно това. Списъците сме много голям, че не се няма. По-голям е той. По-голям. Това е някаква стил. Не, нямаше има. Обаче излезна жената и споделихме той тракторски тогава. До обедната